Тодор Неделев има 3 църкани, Осин 2. Поведнъж се разписвали Иван Стоянов и Стеньо. Тук добра възможност за Дунав Русе. Антон Огнянов и резултат е открит. В 12-та минута кошмарна грешка в отбраната на Ботев Пловдив позволява на Антон Огнянов да изведе Дунав напред. Скъпо струваща грешка. Наглед толкова лесна топка за левия бек Крум Стоянов, който е подари на Ненов и без проблеми дясното крило асистира на от пресата. Серкан Юсин. Възможно за Бризол и това е гол! В 28-та минута изключително красиво изпълнение от страна на Филипе Бризола. Резултатът е изравнен, а една дълга серия вече е прекъсната. Имам предвид така наречените сухи мрежи в Серкан Юсин. Бризола двама имаше пред него. Може би тук небесно сините очакваха, че Бризола ще комбинира с някой свой съотборник, но пък Бризола потърси Жоао Пауло. Сега удар от дистанция на Юсин. Дали ще успее да лови топката Мартин Луков? Да. След това пък Бризола извърши нарушение в стремежа си да стигне първи до избитата от Луков топка. Да, случва. Още веднъж избита топка. Удар от въздуха на Серкан Юсин. Спасяването на Луков. Много бързо смущение, но постепенно успяват да наложат волята си. Неделев сега. Това е Жоао Пауло. Възможно за Ботев. Този път Жоао Пауло пък реши да комбинира. Сега той се сърди, че никой от жълто-черните не тръгна остро и да търси топката. Ето пък е ситуацията от преди малко, когато може би бе длъжен да комбинира. Той разгръщат се в предни позиции жълто-черните. Иван Стоянов. Възможно за Ботев. Иван Стоянов. И тук спасяване на Мартин Луков. Дали ще има добавка? Вратаря на Дунав не е на своята врата. Филипе Бризола. Будинов. Топката стига до Ненов. Ненов в наказателното поле. Ненов. Удар! Греда! В 52-та минута завърши сам тази опасна атака. Още веднъж. Ненов. Неделев. Преодоля Давронов. Неделев. Трима на трима. Топка за Жоао Пауло в наказателното поле. Удар и гол! 64-та минута. Друг бразилец. Жоао Пауло. Жоао Пауло в 64-та минута се възползва от подаването на Неделев. Говорихме си преди почивката, че Неделев може да извежда по... Топка за Жоао Пауло. Засада няма. Жоао Пауло. Мартин Луков спасява. За малко пък да не фаулира Бризола. Той напред към Иван Стоянов. Иван Стоянов към Жоао Пауло. Жоао Пауло или Луков? Жоао Пауло стигна първи до топката, но пък тя му избяга до толкова, доколкото че и той загуби баланс и не успя да я насочи в очертанията на вратата. Още един изключително интригуващ момент от хода на тази среща. Иван Стоянов влезе в ролята на игра на Давронов. Сега Стеньо. Стеньо, удар от на Стеньо. Намери той една от рамките на вратата.